Какво става, хора? Аз Мишки и това е Minecraft Mega Survival. И познайте какво направих си Iron Golem. В смисъл, правих клип, снимах, обаче бях забравил да си пусна това микрофона и така 10 минути съм си говорил сам. И накрая така се ядосах и час мина и сега е бая късно. Затова трябва сега ще видя какво ще правя. И в този епизод, в предишния епизод направих Iron Golem. Даже ако не ми верят, сега ще покажа. Ето, айрона, ето го, 6 само ми остана от всичко. И така. Да. Не съм читвал. Какво правим? Дай... Кажете някоя идея, нещо, какво правя. Трябва нещо да правя сега. Какво правя? Тук нещо ми харесва, нещо мога да направя. Разпочистя малко и... Какво направя тук? Не знам, много съм объркан. Нещо трябва да направя тук горе, може би... Всъщност сега си имам ферма вече. Тук всичко е засяно. Чакаме да расте. Имам толкова много сит. Няма къде ги сада, трябва по-голяма ферма. Така, ферма за sugarcanes. Че вие дали имам горе честа и си правим една фермичка, така хубава. Така. Значи, тук са диамантите, глупости, дърва. Така. И този чест трябва да е sugarcane. Нема. Еми сам. Бисквитки. Хляб. Ого, бая пшеница. Така. Окей. Да, знаете, че вече така се прави хляб, така по моя начин. Айде де! Това нещо. Точно 10 хляба. Да. Сте вие. Така. И 14 хляба. Не знам защо е. И много храна, да. Много храна имам, обаче тя не ми трябва почти много гладня. Да. Може да копаме, бе, в този епизод. Аз намерих диаманти. Нали, всъщност си натиснах, нали, апдейтнах си Майнкрафта. И пак отново и това, нали, това ми е нов скин. Може да го смена, обаче ще има нова поредица и, нали, с Слави ще правим нова поредица там в наш сървър. Да. Отсъра ще има прасета. Аз мисля един мост, един мост от тук да си направя до там. И там ще направя ферма за sugarcanes. Всъщност, колко дърво имам? Окей. Да, ето дърво. Всъщност. Тук има баячка. Вземи това и това ще взема. И това даже може да не ми стигне. И това ще взема. Да. Друго ще взема. Торчове. Брадви, ще насъка дърво. Това ще го взема да си посъда. Те тук цветя ще ги оставят отред. Да, ще си правя запалка. Да, ще си правя портал към Ада, стига да в минута намеря лава и да взема такова. Ще направи недър портал. Да. Wait a minute.
Как от къщата го видях, сега не го виждам. Така, нещо много странно се случва. Или може би, да. Може би гледам аз назад, да. Мале, как не мога да се ориентирам. Много съм зле. Аз трябва пред да го строя, отидох отзад. Защо отидох отзад? А, да, защото тук е пълно с такова и нямаше къде. Мислих си, дойде ми на ума, че няма къде го... Такова. Няма къде го просто. Така. Значи какво имаме повече? Бел, значи с Бел почваме. Да, тъпе телевизор, не мързиме сега да го гаса. Да, не мога да си скача. Да, няма проблем. Всичко е точно, мощно, сочно. Кюфтета, кебабчета. И... Умира, буклук. Тъп буклук. Не ме питате по кой псувам. А така си псувам аз. Защото така съм се решил. Така. Това ще е някакво такова мощ. Само да не стана вечер. Хора, ако стана вечер... И да. И какво съм видел аз? Че оттам мога да си заобиколя. Нищо, аз си направя един мост. Така за по-хубаво. Чекай. Така. Аз на какво играя, бе? Трудно, бе. Аз чуя защо не огладнявам. Това работа. Бе, 6-7 минути вече минаха, още не съм напред тъпия мост. Да. Също мисля, да, аз първия клип, който ще кача, следете ми той един кратък и искам да в него съобщавам, че ще правя нови поредици, няма да споменам сега, затова защо съм правил един клипа, няма да има смисъл. Да, става вечер, обаче то мост на кефи. Нищо, че нищо. Аз мисля да си взема оригинален Майнкрафт, за да може да правя скинове. Направо ще си взема, не мисля, директно взимам. Обаче там няма да имам... може и да го имам. Тук не знам. Не знам, май е по-различно. Май няма да го има мапа на този сервер. Никаква идея няма. Айде. По-възможно. О, да. Бати крия мост. Никакъв смисъл не имаше моста, ама нали така да си скефа така, защото не ще го правим. Ето, че ми текна идея, значи следващия епизод стига да събера там някой гледани, ако изобщо някой гледа. И ще правя нещо. Какво ще правя, не знам. Какво има зад мене, бе? Там гледам крипър. Добре, до тук ще. Аре, какво е това нещо сега? Бати... Може да се крафти, бати лага, всичко лаги тук на гъс само. Еле! Къде ми дойде, бе, лайно? Не, бе! Не ме уби, бе! Бати лайното! Да, бе! Сега ще побарам, дай, мале! Добре, хора, следващия епизод ще побарам тъпото такова, защото трябва да свършим епизод и ще го оправя с хубаво. Каската ми е тук, помисля, че ще загубих това. Аз ще да го убия, обаче ще превърша епизода. Тъпотия за накрая точно ме убиха. Къде ми дойде тъпия паяк? Не си не представа. И да ви харесало. Харесвайте, абонирайте се. Положителен вод давайте за клипа и да качвам нови. Ще са по-интересни епизоди.